мачката по случај неговија рожден ден. Ако си добар, секој гледа да те мачка. Ако си лош, секој те мрази. Ако си преуспел, ще се опитат да те заборат, не може да се. Угоди зависта, няма спирка. Лицемерие, тој е на ваш душмани. Долни, не може да се угоди на зависници, на шматки, на боклуци. Кој каквото ми пожелава, да му се врашта. Војно, не заборавајте оригинал. Бедин, за това ще ви мачкам, за да ме уважавате. Заштото колкото се правиш на добар, толкова гледат да те мачкат. За това ще мачкам, поне да ме уважавате. Действието ми по принцип не хубаво да си лош, но хората това искат явно, предизвикват от тях.